Направи си там твоя си игра, някаква по-сложна, да не ти някакъв рандом да ти влезе в играта. Аре пък дано да падне някакъв айтамка някъде. Аз съм имал тази Imperial Palace мапа. Бе. Да, гаргите си бият яко. Доста много ги буснаха. Не ми... Бе, чак много не, ама... Нали, По-добре сплитнаха са. демиджа. По-добре са. Ориентират се по-добре. Ясно, едно ръка, ама М. преди нали правиха основно код демидж, сега правят код физика, имаш два различни елемента. Не, и друг път са правили Cold Physical. По-предишния ли да ги промениха? Да бърка. Може би. Значи, това, което е буста на дори да, този сезон е супер мизерен. Когато кастваш гъст, има кулдаун, като каснеш торнадо и ти намаля кулдаун с 0,25 секунди. Е така Майко, там. И се вика, Бога е без него, ама хай. за босинг точно това нищо не ти върши работа. За нищо не ти върши работа. Трябва да играеш, абе де. Значи, мисля се, че тия Rune Lords, които са за стрелите, са абсолютно безсмислени, човек. Не знам Аз, дали някой ги играе. и аз това ще да кажа, че не съм виждал някой с Рунвард. Еми то... Това е Suffering Patch Notes. Значи... Никъде не пише нещо за... Чакай, вие... Не, може да се бъркам за гарагите да е било предишен сезон. Не, аз за това. Еми, виж сега, дето си говорихме за дропа на предмети от босовете. Навигатор 1 към 50. Дали говорим за Ратма? Няма значение. Алманах 1 към 48. Скелетон Ки 1 към 46. Тей. Exclusive Uber Unix Items, нали, Търтай, Band of Skulls, така нататък. На Tier 1 1 към 220. На Tier 2 1 към 100 шанс да ти падне някои тия неща. Това пише, нали, всяко нещо е апдейтвано.
Не знам къде е апдейтвано, ама не го виждам. Обикновено тия ги казва по стримовете, като прави шоукейс и някой го пита. Еми, не знам, официално това пише сега, ако има нещо друго. Те официалните му на него, неофициалните са различни. Да. Да, това е най-темата. Да. Уре, дигаш там някакъв експириенс. Чай дига. Няколко. Достатъчно. Втория е, той е радмата. Супер лесен, смисъл ще видиш, че си бахти ланшот. Значи има нещо апдейтно тук на 5 декември. Само трябва да внимаваш, като са двамата заедно, да не ти касне това там Слъч и Бон Спиар в едно, защото тогава сигурно ще ваншотно. Ето ти. Какво прави Арчипакос? Кои основа за инсайд? Когато се отворени край на нормал, намали се филтъра и ще ти паднат 10 основи. Падат ли? Яко.
Ще се да е борбата за топ 3 е така точно спри да го пиеш да ти вземе някой топ 3 яката аура, че. А, Гадно тамън да го убиваш и да светне някой друг. Чакай малко. Падаме са пак Fallen Gardens map. Първите два джебела, които идентнах, 37-15 и 35-15. оха. Много добре. Да, само се чуя защо продължавам цял сезон да пиквам жълти пръстени. До сега не съм продал нито един, който да дори да става за малко за ползване. Ами, хайде. Ела, нарочно ли го дразниш? Като заспи. Айде, Айде, че си да трепери.